Купуването и продаването на гласове е престъпление. Здравейте! Сега в предизборното студио е доцент Милен Михов, който е кандидат за кмет от ВМРО за Велико Търново. Здравейте! Здравейте доцент на вас Михов. И на вашите зрители. Радвам се, че сте тук. Ние ще говорим не само, както винаги, говорим не само за Велико Търново, а и за големите проблеми в държавата. Сега да ви попитам най-напред, дали видяхте случайно, чухте или видяхте, прочетохте това интервю на военния министър Тагарев от тази сутрин пред BTV? Отчасти го гледах, отчасти слушах коментарите, пътувайки в автомобила. Така че, общо взето, съм в темата въоръжение и армия. По семейни и родови причини съм свързан с армията. Служил съм в редовете на Българската народна армия. А в 43-я и 44-я парламент бях член на Комисията по отбрана. И мисля, че познавам добре състоянието на въоръжените сили, проблемите и имам, мога да кажа, определено виждане за тяхното решение. Решаване. Сега, той каза нещо много така шокиращо за мен, че първо, депутатите се възмутиха в кавички, Пеевски и Борисов излезаха отпред, че Тагарев казал, трябва преди да минат изборите, местните избори, да бъде подписана сделката и ратифицирана сделката за Страйкър, тези американски машини в Народното събрание. Тоест, той иска не да се изчака крайния срок, който е декември месец, а още сега да бъде подписано. Аз мисля, че министър Тагарев не изрича свои преценки. Най-вероятно такива са условията на американското посолство. Най-вероятно такива са исканията на тези, които предлагат тази оферта. Бързането може да бъде обосновано и с притеснението на контрагентите, на американските партньори, че след местните избори може да има политическа криза, правителствена смяна и това да провали изключването на тази сделка. Тази сделка, трябва да припомня, беше много ясно анализирана в едно открито писмо на господин Красимир Каракачанов. И той посочи много елементи, които тревожат и би трябвало да тревожат българските управляващи и мнозинството от коалицията ДПС, ГЕРБ и ППДБ. Бързането очевидно притеснява някого, че сделката може да бъде провалена. Финансовите параметри, неяснотата за индустриалното сътрудничество, цената на която се сключва сделката, се разминава драстично с действащите в момента разпоредби на решението на Народното събрание, което определи една цена от 1 млрд. 300 млн. лв. За придобиването на тези машини, която сега се предлага да бъде близо 2 милиарда и 700. Самата оферта надхвърля предложената цена от същата фирма през 2020 година. А факта, че ние ще получим едни машини, които ще трябва да обслужваме дълго време на цени и резервни части, които не е ясно какви финансови измерения ще имат, показва много сериозно нарушаването на българския национален интерес. Аз ще го кажа просто. Ние не можем да си произведем самолети, но можем да си произвеждаме бойни машини на пехотата. България е произвеждала доскоро такива машини. А пак ще спомена опита, който
българската държава има при управлението на господин Красимир Каракачанов във военното министерство. Само за рамките на 2 години 90 бронирани машини бяха сглобени, направени в България от българска фирма за специалните сили на цената 40, малко над 40 милиона лева. Този опит показва, че българската индустрия и българския военно-промишлен комплекс има възможности да произвежда такива машини. И проектът, който беше разработен от господин Каракачанов през 2021 година, имаше точно такава цел. За съжаление, тогавашните служебни правителства и последвалите ги правителства вече 2 години загробиха този процес, оскъпиха го, а днес бързат да сключат една изключително неизгодна за България сделка. Сега обаче никой не повдигна въпроса защо. Аз искам да ви попитам съвсем накратко, защото ще говорим главно за Велико Търново. Защо трябваше да бъде сменен шефа на българския завод Терем, оръжен завод? Това беше доста странно. Очевидно желанието или може би опита, който има ръководството на Терем и възможностите, които биха могли да се реализират да се развият с реализацията на един такъв проект като изграждане на бойната машина на пехотата в български държавен завод, бихме казали, не влиза в плановете на управляващите и най-лесно е да смениш ръководството на Терем, за да решиш проблема организационно и ръководно. Защо България може да изработва и защо трябва България да участва активно, ако не да бъде основният производител на тези бойни машини? Първо, защото тези, айде да ги речем, над 100 бойни машини няма да бъдат последните. Те ще трябват за нуждите на армията още такива. На следващо място. Експлоатацията на тези машини са свързани с ремонтни дейности, обслужване и така нататък, които естествено, ако бъдат произведени в България, ще струват далеч по-евтино, отколкото ако са произведени зад океана. Така че господин Тагарев изпълнява очевидно някакви външни нареждания и те се разминават драстично с българските икономически, политически и военни интереси. Той днес спомена още нещо, че тези миньори, които ще загубят работата си в Стара Загора, заради това, че постепенно ще бъдат затварени мините, да дойдат в армията. Да отидат в армията, имало къде да ги приемат. Би трябвало да обещае, преди да ги покани, че заплатите в армията поне ще се доближат до миньорските заплати. И тогава бихме могли да отправяме такъв призив към тези добри специалисти в инженери и техници да отидат в армията. Това, ако се случи, няма да има нужда да бъдат канени миньори и професията военнослужещ, професията български офицер и войник ще бъде не само престижна в очите на хората, но ще бъде и достойно възнаградена. Използвам случая, че точно днес около 80 млади мъже и жени положиха клетва в Великотърновски национален военен университет, да им пожелая лека служба и нека с гордост да носят пагоните на непобедимата българска армия. Доцент Михов, аз чух и реакцията на миньорите. Те казаха, първо, ние не искаме да водим война, не искаме да участваме във война, ние не сме подходящи за армията. Имаше един човек на 50 години, не че е стар, но той каза, аз те първа да влизам в армията, просто няма как да стане това. Други казаха, ние си обичаме работата на миньори, не искаме да ходим в армията. Тоест, на практика се получава едно изключително грубо и неадекватно предложение. Политическата и пропагандната същност на това предложение е очевидна. Той иска да раздели общественото мнение и
разпространявала мълвата, ето, нямам възможност да работите като миньори, вървете в армията. Практическото така приложение, да го кажем, на това предложение е абсурдно. Това са специалисти, инженери, техници, които с години са се подготвяли и с години работят в един сектор, в който имат самочувствието, че са професионалисти. От един багерист би могъл да стане механик-водач на бойна машина, но това е свързано с желанието. И още един път повтарям, с простичкия въпрос за възнагражденията. Не може да предлагаш работа, вземайки работата на хора, които имат едно добро заплащане, а от друга страна енергетиката е също толкова важна за националната сигурност, ако можем да кажем не по-малко важна и от въоръжените сили. Защото, айде да се зададем въпроса, ако тези миньори, които на смени стачкуват и работят, решат в един момент само да стачкуват и не отидат на работа, какво ще стане с енергийната ни система? Ще потъне ли България в мрак, ако тези миньори не отидат на работа? Не 2028 или 2036, а утре. И този въпрос нека да си го задават управляващите. Какво означава енергийната ни система и хората, които работят с нея? Сега, по отношение на изборите във Велико Търново, вие защо решихте да се кандидатирате за кмет на Велико Търново от ВМРО? Аз имам много дълъг обществен опит като общински съветник и като човек, който е свързан с този град. Като съветник в Великотърновския общински съвет съм работил с трима кмета. С покойния вече Драгни Драгнев от БСП, с доктор Румен Рашев от СДС и с днешния кмет инженер Панов от ГЕРБ. Бил съм заместник-председател на Общинския съвет, бил съм председател на ключови комисии, правна комисия, комисия по образование и наука, по култура. И мога да кажа, че познавам не само проблемите, но познавам и генезиса на тези проблеми и развитието им в доста дълъг период. Аз няма нужда да бъда съветван от пиари или експерти в кавички за проблемите и начините на решаване на тези проблеми. В тази посока аз се чувствам подготвен за това, което заявявам, че мога да правя. Аз имам самочувствието, имам подготовката, знанието и желанието да направя необходимото за развитието на, бих казал, един световен град, какъвто е Велико Търново. На следващо място трябва да кажа, че аз съм излъчен като кандидат от моите приятели, другари от Великотърновската организация на ВМРО. За разлика от всички останали кандидати, чието номинации, чието така кандидатури бяха издигнати от партийните централи в София. Дори в хода на дебатите, на вътрешно-политическите боричквания в отделните партии се стигаше до къде по-явни, къде по-скрити конфликти и колизии между потенциалните кандидати. С други думи, останалите са кандидати на централите на политическите партии, с други думи, продукт на вътрешно-партийни комбинации или на някакви софийски политически сделки. Аз не искам да кажа, че кандидатурите им са били договаряни между политическите играчи в сглобката или пък в някой таен манастир, но факта, че странни кандидатури се появяват в политически партии,
без история и без връзка. Така, например, ще го кажа направо. Много странно е, че моят добър познат Стилян Найденов, главен редактор на един от големите областни вестници, се появи като кандидат на Възраждане. Показан и представен лично от собственика и лидер на партията, господин Костадинов във Велико Търно. Странно е не само, че в битието си до сега не съм забелязал да изповядва русофилските, антиваксърски, антиевропейски така ценности на тази партия. Странното е, че той е главен редактор на вестника, чиято собственост принадлежи на господин Делян Пеевски. И би ми било много интересно за избирателите във Велико Търново дали господин Найденов не е великотърновския Антон Хикимян обратна, така, с реципрочно измерение, с обратна визия. Дали той е кандидат на Костадинов или на господин Пеевски, гражданите на Велико Търново питат и някак си са притеснени от тази метаморфоза в един, иначе, популярен гражданин на нашия град. Ето това ще питаме в тази кампания, в която политическото лицемерие като че ли е взело неизмерими висоти. Бизнес сдружения се опаковат с целофана на граждански, независими, глас народни обединения, а играчите, хората в Велико Търново, много добре ги познават, кой стои за тази листа, кой финансира тази кампания. Ето защо ВМРО тръгва в тази кампания уверено, с една прекрасна листа от хора, които са изградили своя обществен и професионален образ с продължение на години и се ползват с популярност и авторитет. Делян Пеевски казваше, че няма медии вече. Сигурно е прав в правната си основа, но както се казва, хората питат и аз също питам в тази посока. Едно е господин Костадинов така в Народното събрание да мгосва господин Пеевски, друго е да издигнеш главния редактор на неговия вестник или може би на вестника, който е бил негов. Но това не е само в дарения случай. Така, например, в листата на Възраждане в Горно Оряховица блестят имената на двама видни възрожденци. Тези имена, малките само ще им спомена, са Мехмет и Сали. В едно от селата в Горно Оряховица Възраждане издига за кандидат за кмет бившия кандидат на ГЕРБ преди 4 години. И някак си странно звучи, поне на мен така ми звучи, а и на хората, които виждам и срещам по улиците на Велико Търново и останалите общини, където се срещам с хора, които познавам дълго. Как така бивши кандидати на ГЕРБ, как така такива видни възрожденски имена се срещат в листите на тази толкова силно националистическа, патриотична и т.н. организация като Възраждане. С две думи да го кажа без ирония, лицемерието на Възраждане на тези избори започва много ясно да се проявява или изсветлява в кандидатските листи, в техните кандидати и хората по места не могат да бъдат излагани в тази измама. Впрочем, аз попаднах, сега ще ви покажа на една публикация, която показва, че не само по места и тайно се получава такава комбинация. Вижте, например, сега от преди 2 месеца е това, може би даже 3, ГЕРБ и ДПС с подкрепа от Възраждане и БСП се захванаха с мени в ключови регулатори. Те на практика си делят, са си разделили позициите, когато започна новото правителство.
Освен това бих привел още един аргумент. Тази колаборация на Възраждане с ГЕРБ беше публично заявена в Велико Търново от господин Костадинов. Цитирам. Той каза, че в предизборната кампания той и неговите кандидати няма да критикуват предходните управления. Предходните три управления са на ГЕРБ в община Велико Търново, пояснява, и продължи, че Възраждане няма да свети с отразена светлина. Край на цитата. Познавайки много добре господин Костадинов, който започна своето обществено развитие от младежката организация в Велико Търново, неговото високо самочувствие, аз наистина вярвам, че той се точно така на ВМРО. Той наистина се възприема като звезда или най-малкото едно малко слънце в границите на България, защото в Вселената звездите, слънцата, светят със собствена светлина, а останалите небесни тела са с отразена. Пояснявам какво има в предвид. Но всъщност да декларираш, че ще водиш една позитивна кампания към сегашното управление, аз мисля, че не може да бъде по-голям подарък на ГЕРБ и управлението на Велико Търново от тази позиция на Възраждане. Друг е въпросът, че в своята кампания те започнаха с бомбастичните предложения, че ще направят янтра плавателна и че ще направят въздушни лифтове, нещо като този нереализиран Банско втори лифт от центъра на града през Трапезица до Арбанаси. Едва ли не ще свържат Трихълмието с въздушни въжени линии и така хората щастливо и панорамно ще пътуват от единия хълм. Това звучи като хмурезка. Това е сериозно намерение, заявено от кандидат на третата по големина парламентарно представена партия. Ние си поставяме далеч по-прости и прозаични въпроси. Да направим транспорта по-удобен за гражданите чрез една нова, съобразена с пътникопотока транспортна схема. Да направим град Велико Търново с маркировка постоянно съществуваща. Да направим... Аз ще пусна тук кадри от Пламен Петков от Велико Търново, който показва как са улиците в Велико Търново. И да направим нещо, което в момента се извършва в Велико Търново. Един сериозен преглед на изгражданите ключови кръгови кръстовища на Беляковско шосе и на обращалото на трамваите. Използвам разбираемите за великотърновци названия на тези локации, защото това, което се строи в Велико Търново в момента, което блокира града, а си мисля, че ще създаде трайни комуникационни проблеми за голяма част от градската среда, трябваше да бъде свършено преди 3 години. Преди 3 години изтече срока за реализирането на този голям проект за интегриран градски транспорт. И ако до края на декември не бъдат свършени всичко онова, което трябваше да бъде свършено преди 3 години, Велико Търново ще загуби над 11 милиона лева, които трябва да бъдат връщани. И тази строителна вакханалия, която се прави, трябва да спаси бъдещия бюджет на Велико Търново от такива тежки финансови последици. Ето за това говорим. А начина, по който се изпълнява, създава изключителни проблеми за комуникацията и транспорта на възлови места в Велико Търново за дълго време. Ето тези простички въпроси ние ще поставяме, за разлика от това дали янтра е плавателна или дали ще имаме лифтове до Арбанаси. Аз тук ще пусна едно момче, който е пуснал едно видео, майстори на паркирането ли сме във Велико Търново от репортер Ад. Нека да пуснем само няколко кадъра.
А виждате ли докъде се стигна това да го видите извън някой случайно, като това момче, дали да ходи от улица на улица, да снима какво се случва. Това няма да го видите в тези медии, които вие споменахте. Ето вижте за какво става въпрос. И това само може да го види човек в YouTube, някой случайно разгневен гражданин или човек, който се бори за по-добра обществена среда. Това... Хората... В Велико Търново не може да се спре. Аз съм била много пъти. В Велико Търново е изключително тежък проблема с спирането и паркирането. За съжаление е много тежък проблема за движението по тротуарите в централната част. Образно ще го кажа, нашите зрители в Велико Търново ще не разберат, ако една майка с количка от парк Дружба трябва да стигне примерно до стадиона, тя ще има изключително големи трудности както по тротуарите, така и по пресичане. Но освен тази картина, която я виждат гражданите ежедневно и се сблъскват с нея, тревожното е нещо друго. През 2015 година една реномирана социологическа агенция прави проучване какви са проблемите в Велико Търново преди местните избори. Точно преди два мандата. Те са, и сега нашите зрители в Велико Търново ще разберат какво казвам, транспорт и комуникации, липса на инвестиции и на трето място занемерено положение и състояние на крайните квартали. Казвам това, защото моите съграждани ще кажат, че нищо не се е подобрило, напротив, тези процеси са задълбочили. Много важен е въпросът, примерно, за инвестициите и развитието на икономиката в региона. Великотърновска област и община Велико Търново по статистически данни е една между най-образованите области и общини в България. Средното ниво на образование на гражданите на тази община превишава сериозно средното ниво на образованост в България. И това е добре. Но по въпроса за доходите и произведения брутен вътрешен продукт, пак от тези умни и квалифицирани хора, Велико Търново е във втората половина на класацията, т.е. по заплати и икономическо развитие, производство на брутен вътрешен продукт, ние сме във втората половина. И тук е въпроса на кмета и на общинската администрация. Как да направи така, че разполагайки с квалифицирани и способни хора, ние да се преместим от втората половина от изоставащите общини в първата половина? И защо е така? И тук следват много въпроси. Аз в своята програма казвам, че Велико Търново и региона е изолиран от света и ключови за развитието са въпросите за свързаността и за магистралните пътища в Северна България. Магистрала Хемус е започната преди 50 години. Магистралата за Русе, която по времето на нашето управление беше форсирана, бяха отделени средства, беше започнало проектиране, е замразена така, както и Хемос е замразен в момента. Защо се случва това? Казвам го най-отговорно. Всеки нов министър, всяко ново правителство иска да зачеркне това, което е договорено и да започне договарянето за строителството отново с същите тези фирми. Защо? Нашите зрители могат да си отговорят на този въпрос. Но това е нетърпимо. Защото комисионните вече са взети. Да, може и така да бъде. Велико Търново е само на 160 км от международното летище в Букурещ. На равно разстояние от летището във Варна и пристанище Варна и летището в София и
най-големия град в България. И в същото време ние пътуваме в тези посоки с часове. Докато няма комуникации, няма да има инвестиции. Какво може да направи общината? Аз предлагам и го отстоявам. Великотърновският кмет трябва да бъде инициатор на създаване едно мощно регионално сдружение на общините в, така да го наречем, четириъгълника Великотърново, Русе, Плевен и Шумен. Което обединение трябва да бъде главната му задача оказване на системен натиск върху всяко правителство за ускорено завършване на магистралите в този регион. Плевен и Шумен трябва да бъдат свързани, Русе и Търново трябва да бъдат свързани с магистрали не 2030 и някоя година. Максимално бързо, максимално удобно. На следващо място, кмета на Велико Търново трябва да инициира и да постави на въпрос изграждането на индустриален парк Велико Търново. Тези квалифицирани и подготвени хора трябва да бъдат ангажирани с високотехнологични производства. Велико Търново има потенциала за развитието на IT технологиите, защото разполага с една прекрасна математическа гимназия и два университета, които имат капацитет и възможности за подготовка на такива специалисти. Ролята на кмета е да обедини всички тези фактори, за да привлече високотехнологични инвеститори в региона. Това може да стане с едно планово развитие, с едно дългосрочно планиране на инвестициите, общинските, които ясно да подчертават и развитието на града в тази посока. Без инвестиции, без комуникации, Велико Търново и региона ще западат в центъра на България, а изключителните културни и исторически и природни дадености няма да бъдат достъпни. От Царевец до Никополис ад Иструм, римски град, запазен в едно много добро състояние и проучен, разстоянието е само 15 км. За 2 км отсечка от главния път Русе-Търново, който е в състояние трудно да се ходи, а камо ли да се движи автомобил, Никополис ад Иструм, този проучен, социализиран и забележителен туристически обект, отпада от маршрутите на големите туроператори и от Румъния, и от България. Защо не са го направили досега? Ето, това е въпроса, защо не е направен този път. Може би по него не минават избиратели, а минават туристи. Другия път, който е до село Никюб, където се намира този древен град, е в добро състояние, защото до там минават избиратели. Но в края на краищата развитието на туризма, развитието на културата, развитието на целия регион зависят и от тези 2 км път, който е от години в рушащо се и тежко състояние. Аз забелязах, като ходях в Велико Търново последния път, който беше преди половин година, че действително има едно занемаряване на културните обекти, на музеите дори. Изглежда едно увехтяло. На практика, Велико Търново, което е, от това може само да печели и да прославя България, то е много изоставено. Нямаше отопление миналата зима, като ходих. Студено. Екскурзоводите с едни шушляци едва приказват. Темата е изключително широка и детайлите са важни, но туристическият продукт трябва да бъде планиран и комплексно изграждан. От входа на града туриста трябва удобно, спокойно и приятно да достигне до туристическите обекти, да получи един туристически културен продукт, да получи едни добри условия за преживяване, като започнеш от битовите условия, достъпност и така нататък.
и с удоволствие да завърши своята разходка в иначе прекрасните великотърпановски механи. Да, наистина, аз точно това се очудих и съм сигурна, че всеки се чуди като отиде, особено ако не е точно туристическия сезон. Нали? Защо има и румънци, които едва са се добрали до Търново? Искат хората да видят, искат да посетят, искат даже парите да си дадат. Таксите не са малки за обектите. Но една неприветлива обстановка. Специално за румънците, Велико Търново представлява, и това го знаят, между другото, и не го учитат много хора. Румънците, Велико Търново представлява, можем да кажем, значим град в тяхната историческа митология. Малко хора знаят, че Асен и Петър, българските царе, които възстановяват втората българска държава, всъщност се почитат в Румъния като първите техни царе и първите техни владетели. Защото тази средновековна държава е държава на българи и власи. И в този смисъл Велико Търново, можем да кажем, е столица не само на България, но представлява и историческа и културна забележителност за румънската средновековна история. Ако разгледаме така въпроса, ние ще си отговорим какъв потенциал туристически има Велико Търново спрямо една държава, която граничим буквално на няколко десетки километра с нея, и една държава с значително население, надхвърлящо България. Ето за това ни е необходим удобен път, за това ни е необходим втори мост на Дунава, за това ни е необходима една урбанизация на града с удобни комуникации, с решаване на проблемите с паркирането, транспорта и така нататък. Без развитието на общински и обществен транспорт, удобен, екологичен и ефективен, проблема с комуникациите в града няма да могат да бъдат решени. Колко просто изглежда така, като го говорите, а всъщност до сега ГЕРБ не са го направили очевидно, защото аз отивам като турист, ама не като някой човек, който... Даже когато съм ходила в Велико Търново, не съм ви се обаждала да ви тормоза. Загубили сте възможност да имате един добър гид в града. Кажете за университетите, тъй като вие сте и университетски преподавател. Във Велико Търново има няколко... Какво е съдбата на университетите, тъй като говори се, че даже може да се закриват университети? Реформата или развитието, да го кажем във висшето образование, е една тема, която ми е изключително близка и болезнена, даже бих казал. Днес синдиката на преподавателите в висшето образование е заел позиция за обещаното ни, но не е изпълнено увеличаване на заплатите в висшето образование. Господин Денков, като човек от академичните среди, мисля, че най-малкото той трябва да бъде така индиферентен към тази тема. На следващо място много важно е, че през 44-то обикновено народно събрание беше приета една стратегия за развитието на висшето образование, която начертаваше едни хронологически рамки. За 3 години ние трябваше да предприемем определени действия, които да стабилизират системата на висшето образование, т.е. да осигурим финансовото, кадровото и програмното осигуряване на развитие на нашите университети. За съжаление, в последните 3 години темата направо липсва от дневния ред на и служебните, и така наречените редовни правителства.
Без активна политика на държавата в областта на висшето образование, ние не можем да разчитаме, че нашите университети, които са в една много тежка конкуренция, не само в университетите в рамките на страната помежду си, но и университетите в Европа, можем да кажем и в целия свят. Защото един студент може да учи в Европа, но може да учи и в Великобритания, може да учи в Съединените щати, може да избере и пътя далеч на изток към Китай, примерно. И проблема не е толкова финансов и нормативен, колкото въпрос на желание и амбиции и преценка. В тази среда, нашите университети, които някои от тях са дори и малки за нашите размери, трудно биха издържали в една такава конкуренция. Много широка тема, която трябва да бъде поставена на дневен ред. Въпроса за едно местно самоуправление и за един кмет е активна работа с академичната общност, активно подпомагане развитието на университетите, защото няма да кажа нещо значимо, просто ще цитирам една наша академична така сентенция, че ако не е Великотърновския университет, Великотърново ще бъде толкова велико, колкото Велики Преслав. Това така образно описва значението на университетите на няколкото висши учебни заведения, защото освен Великотърновския и Националния военен университет има филиали и структури на още няколко университета в Великотърново, което придава естествено един академичен образ или поддържа години високия академичен образ на Великотърново. Тези наши университети трябва да бъдат пазени, трябва да бъдат развивани и общината е в дълг, мога да кажа, към нашите университети. Заключителни думи към зрителите. Заключителни думи. На 29-ти, разумно и отговорно, изберете номер 4. И ако великотърновци се задават въпроса какъв трябва да бъде кмета на историческата столица, логическият отговор е той трябва да бъде историк. Като вас. Може да се каже и като мен. Благодаря ви много за този разговор. Ще се видим отново в понеделник. Продаването на гласове е престъпление.